Важен факт за човешката природа е, че човек може да насочва мислите си към провал и нещастие, но също така може да ги насочва и към успех и щастие. Светът, в който живеем, не се определя само от външните условия и обстоятелства, а и от мисли, които присъстват в човешкото съзнание. Трябва да помним мъдрите слова на Марк Аврелий, един от най-великите мислители на древността, който казва: „Животът на човека е това, което мислите му правят от него“. Казват, че най-мъдрият човек, живял някога в Америка, е Ралф Уолдо Емърсън. Ето една негова мисъл: „Човек е това, за което си мисли през целия ден“. Един известен психолог казва: „Съществува дълбока тенденция човекът да става точно такъв, какъвто обикновено се вижда в представите си“. Мислите притежават динамична сила. Човек може да мисли за себе си по два начина. Сякаш е вътре или сякаш е вън от ситуацията. Той може да се разболее в резултат на мислите си, но също така може и да се почувства по-добре чрез използването на мисли с лечебна сила. Мислете по определен начин и вие ще предизвикате обстоятелствата, които инициира подобен тип мислене. Мислете по друг начин и вие ще създадете напълно различен тип обстоятелства. Определен тип мислене твори в много по-голяма степен обстоятелствата, отколкото обстоятелствата определен тип мислене. Ако мислите положително, вие ще задействате съзидателни сили, които ще доведат до положителни резултати. Положителното мислене създава благоприятна атмосфера за получаването на такива резултати. Обратен ефект предизвиква отрицателното мислене. За да промените обстоятелствата, започнете да мислите по нов начин. Не приемайте пасивно обстоятелства, които не ви удовлетворяват. Изградете в съзнанието си желаната представа за тях. Изградете я трайно, в детайли, вярвайте в нея, молете се за нея, работете над нея и ще я приведете в действие. Това е един от великите закони във Вселената. Така исках да съм го открил като млад, но тази мисъл ме осени много по-късно и веднага разбрах, че е едно от най-великите, ако не и най-великото мое откритие извън връзката ми с Бог. В дълбок смисъл законът е фактор при всяко общуване с Бог, защото прокарва Божията сила в личността. Този велик закон, кратко и просто изразен, гласи: ако мислиш с отрицателни понятия, ще получиш отрицателни резултати. Ако мислиш с положителни понятия, ще получиш положителни резултати. Това е простият факт, който е в основата на всеки напредък. Изразен с няколко думи, звучи така: вярвай и ще успееш. Прозрях тази закономерност по много интересен начин. Преди години една група, състояща се от мен и някои други съмишленици, основахме списание Guideposts, чиято цел беше да накара хората да си помагат сами. Това списание имаше две основни задачи. Първо, публикувайки истории на хора, които с помощта на своята вяра са преодолели трудностите, да учи на живот, изпълнен с победи, победи над страха, над обстоятелствата, над препятствията, над озлоблението. Да проповядва вяра, която да побеждава всеки негативизъм. Второ, като списание с идеална, несектантска цел, заредено с вяра, да прави достояние на хората великия факт, че Бог съблюдава хода на историята и че тази нация, американската, съществува благодарение на вярата в Бог и Неговите закони. Списанието трябваше да припомни на читателите, че Америка е първата велика нация в историята, при създаването на която са изиграли роля определени религиозни предпоставки и ако не ги съхраним, ще загубим до голяма степен свободата си. Господин Рейнман Торнбърг, като издател и аз като редактор на списанието, не разполагахме с финансова помощ за списването му. Основният ни крепител бе вярата.
Редакцията на списанието беше в стаичка над една бакалия в малкото селце Полинг, окръг Ню Йорк. Взехме назаем една пишеща машина, няколко сламени стола и това беше всичко. Всичко с изключение на голямата идея и голямата вяра. Постепенно набрахме абонатите около 25 000 души. Бъдещето изглеждаше обещаващо, но една нощ избухна пожар и за 1 час издателската къща беше превърната в пепел, а заедно с нея и пълният списък на абонатите на списанието. За съжаление, не бяхме направили копие. Лоуел Томас, верен идеен покровител на Guideposts, от самото начало спомена това тъжно обстоятелство по своето радио и като резултат скоро ние се здобихме с 30 000 абонати, на практика всички стари и някои нови. Абонаментният списък вече наброяваше близо 40 000, но и разходите рязко нараснаха. Списанието, което винаги е било продавано на цена по-ниска от себестойността му, с цел посланията му да достигат до повече хора, се оказа по-скъпо, отколкото бе предвидено, и ние се изправихме пред труден финансов проблем. В действителност изглеждаше почти невъзможно да продължим издаването му. По тази причина свикахме събрание. То протече в дух на такъв песимизъм, какъвто трудно можете да си представите. Откъде щяхме да вземем пари да си платим сметките? Накратко, чертаехме планове как да оберем Петър, за да платим на Павел. Бяхме напълно обезкуражени. На това събрание беше поканена и една дама, която ние много уважавахме. Но всъщност причината, поради която я бяхме поканили, бе, че подпомогна първоначално списанието с $2000. Тайно се надявахме да го направи пак, но този път тя ни даде нещо по-ценно от пари. През цялото време на злощастната среща тя оставаше безмълвна, но накрая каза: „Предполагам, че очаквате да ви финансирам отново. Знам, че бих могла да ви извадя от това окаяно положение, но нямам намерение да ви дам нито цент.“ Нейното изказване ни обезкуражи съвсем. „Но“, продължи тя, „ще ви дам нещо по-ценно от пари.“ Това ни учуди, тъй като не можехме да си представим, че може да съществува нещо по-ценно от парите при тези обстоятелства. „Ще ви дам една идея“, каза тя. „Творческа идея.“ Нима можехме да платим сметките си с идеи, но идеята беше тази, която наистина ни помогна да ги платим. Всяко постижение на този свят най-напред е съществувало под формата на творческа идея. Първо идва идеята, след това вярата в нея и накрая средствата за реализирането й. Това е пътят на успеха. „Сега“, каза тя, „чуйте моята идея. Какъв е проблемът ви? Страдате от липса. Липсват ви пари. Липсват ви абонати. Липсва ви оборудване. Липсват ви идеи. Липсва ви смелост. Защо ви липсват всички тези неща? Защото мислите пораженски, а като мислите по този начин, вие създавате условия за формирането на трайно състояние на дефицит. Чрез постоянната си мисъл на липсата на определени неща, вие сте разстроили творческите си сили, които могат да дадат импулс за развитието на Guideposts. Вие сте работили упорито в много посоки, но сте се провалили в най-важното, което би могло да ви тласне напред. Вие не сте мислили положително. Вместо това, в съзнанието ви е доминирало понятието липса. За да се поправи това положение, пренастройте своя мисловен модел по посока напредък, постижения, успех. Това изисква практика, но може да стане бързо, като заложите на вярата. Необходимо е да си представите Guideposts като преуспяло месечно издание. Визуализирайте го като голямо списание, разпространявано из цялата страна. Представете си огромен брой абонати, всички те четящи жадно тези вдъхновяващи материали, които им помагат да преуспяват.
Създайте колективния образ на хората, променили живота си, благодарение философията на успеха, която проповядва Guideposts. Не задържайте в съзнанието си картини на трудности и провали, а го издигнете над тях и си представете могъщество и успех. Когато се издигнете до сферата на мисловните постижения, погледнете отгоре на вашите проблеми и ще добиете коража, че можете сами да ги разрешите. Винаги гледайте на проблемите отгоре, а не отдолу. А сега ми позволете да ви задам един въпрос, каза тя. От колко абонати имате нужда, за да продължите да издавате списанието си? Помислихме бързо и казахме от 100 000, а имахме само 40 000. Добре, каза тя уверено. Добре, това не е трудно да се постигне, даже напротив, много е лесно. Представете си 100 000 души, на които вашето списание може да разчита и вие ще ги имате. Всъщност, в момента, в който си ги представите, вие вече ще ги имате. Тя се обърна към мен и каза: Норман, можеш ли да си представиш 100 000 абоната в този момент? Можеш ли да ги видиш? Огледай се наоколо. Погледни пред теб. Можеш ли да ги видиш с вътрешното си зрение? Аз не бях достатъчно убеден и казах доста колебливо: може би ги виждам, но доста неясно. Реших, че съм я разочаровал, защото тя възкликна: Не можеш ли да видиш 100 000 абонати? Реших, че въображението ми е бедно, защото всичко, което можех да видя, беше ни повече, ни по-малко от 40 000. След това тя се обърна галено към моя стар приятел Реймънд с думите: А ти, Пинки, можеш ли да си представиш 100 000 абонати? Твърде се съмнявах, че Пинки може да си ги представи. Той бе производител на каучук, който в свободното си време сътрудничеше на списанието. Нормално е да се смята, че хора като него не са способни на такъв род мислене. Но с учудване забелязах, че дамата бе постигнала успех. Пинки се бе втренчил пред себе си с поглед пълен с учудване, когато тя отново го попита: Виждаш ли тези 100 000 абонати? Да, извика той. Да, наистина ги виждам. Аз скочих. Къде? Посочи ми ги. В този миг и аз ги видях. Сега, продължи нашата приятелка, нека да сведем глави и да благодарим на Бог, че ни изпрати тези 100 000 души. Определено смятах, че това е твърде опростенческо отношение към Бог, но в Светото писание се казва: и всичко, що поискате в молитва с вяра, ще го получите. Матей 21:22. Това означава, че ако се молите за нещо, трябва в същото време да си го представяте. Вярвайте, че ако такава е волята Божия и това, за което се молите, си струва и не е за лична облага, а за доброто на всички, то веднага ще ви бъде дадено. Ако изпитвате съмнения в следването на този път, позволете ми да ви кажа, че от този момент нататък при списването на списанието ние никога не изпитахме липса на нещо. Изданието намери прекрасни приятели и получи широка подкрепа. Винаги успявахме да посрещнем разходите си, да закупим необходимото оборудване, да се самофинансираме и докато пиша тези редове, Guideposts има близо 500 000 читатели, като всеки ден постъпват нови абонаменти, понякога над 3-4 хиляди на ден. Разказвам ви това, защото благоговея пред всичко, което преживях, осъзнавайки, че съм преоткрил един закон, който е основният залог за победа. Реших да го приложа по-късно към моите собствени проблеми и когато съм го правил, съм постигал чудесни резултати. Когато не съм го прилагал, съм се провалял. Толкова е просто. Оставете проблема си в Божиите ръце. Мислено се издигнете над него, така че да го обхванете с поглед. Поставете го в съответствие с Божията воля. Бъдете сигурни, че това, към което се стремите, е справедливо от морална, духовна и етична гледна точка. Никога няма да сполучите в нещо, което е грешно. Ако то е погрешно в основата си, и резултатът ще е лош. Убедете се, че това, към което се стремите, е правилно и си представете успешен резултат.
Задръжте в съзнанието си идеята за преуспяване и постижения. Никога не извиквайте мисли за неуспех. Ако подобна отрицателна мисъл изникне в съзнанието ви, отстранете я чрез придобиване на повече увереност. Кажете си: Бог ми помага да успея. Той ми осигурява постижения. Представата, която извиквате и здраво укрепвате в съзнанието си, ще стане реалност, ако продължите мислено да се самоубеждавате и ако работите упорито. Този творчески процес, формулиран просто, включва следното: представи си, моли се, докато превърнеш в реалност желаната цел. Хората, които са постигали забележителни резултати, познават силата на този закон и се придържат неизменно към него. Заредете се с нови положителни мисли. Това е първото и най-важно условие за преодоляването на трудностите и постигането на положителни резултати. Точно в минутата, в която слушате тази книга, вие носите в съзнанието си потенциални идеи. Чрез представенето и развитието на тези идеи, вие можете да решите вашите финансови и бизнес проблеми, можете да осигурите спокойно съществуване за себе си и своето семейство и да преуспеете. Постоянният приток и практикуването на творчески мисли може да възроди живота ви и вас самия. Знаем, че във Вселената съществува удивителна помощ и количество енергия. Част от същата тази енергия присъства и в човешкото съзнание. Нищо на Земята не е по-велико от човешкия разум, когато е зареден с потенциална енергия. Всеки индивид е способен на много по-високи постижения, отколкото осъзнава. Няма никакво значение за кого се отнася това твърдение. Когато се научите да се самоанализирате, ще откриете, че мозъкът ви съдържа идеи с толкова голяма стойност, че нищо няма да ви липсва. Чрез пълното и по предназначение използване на енергията, с която сте се заредили с Божията помощ, вие ще направите живота си успешен. Способни сте да постигнете абсолютно всичко в своя живот. Всичко, което си представяте и в което вярвате, всичко, за което се молите и за което работите. Проникнете дълбоко в съзнанието си. Там се крият чудеса. Каквото и да е положението ви, вие можете да го подобрите. Първо, успокойте съзнанието си така, че от дълбините му да се роди вдъхновение. Вярвайте, че в този момент Бог ви помага. Визуализирайте някакво конкретно постижение. Организирайте своя живот на духовна основа по Божиите принципи. Задръжте в съзнанието си не картата на провал, а на успех. Направете тези неща и съзнанието ви ще започне да генерира творчески мисли. Това е удивителен закон, който може да промени всеки живот, включително и вашия собствен. Притокът на нови мисли ще ви възроди, независимо от трудностите, пред които сте изправени, каквито и да са тези трудности. Анализът показва, че основната причина, поради която човек се проваля в стремежа си да живее творчески и успешно, е поради грешки в мисленето. Той мисли погрешно и трябва да промени начина си на мислене. Необходимо е практикуването на правилно мислене. Голямата тайна на успешния живот е да се увеличи притокът на нови, правилни, здравословни мисли, които да изпълнят съзнанието ви и да повлияят благотворно върху условията на живот, тъй като истината винаги предизвиква правилни действия, а оттам и успешни резултати. Предлагам ви 7 практически стъпки, с чиято помощ ще промените вашата духовна нагласа от отрицателна към положителна, ще генерирате творчески мисли и ще подмените своя модел на мислене. Изпробвайте ги и продължете да ги прилагате. Те ще заработят. Първо, през следващите 24 часа говорете оптимистично за всичко, за своята работа, за здравето си, за бъдещето си.
Ще ви бъде трудно, тъй като вероятно сте свикнали да бъдете черноглед. Трябва да се освободите от този лош навик, дори ако се наложи да употребите цялата си воля за това. Второ, след като сте говорили оптимистично в продължение на 24 часа, продължете да го практикувате в продължение на една седмица, след което можете да си позволите и да бъдете реалисти за ден-два. Ще откриете, че това, което само преди седмица сте смятали за реално, е нещо напълно различно. Появила се е положителна перспектива. Когато някои хора казват, че са реалисти, те чисто и просто са песимисти. Трето, трябва да подхранвате ума си така, както храните тялото си. За да бъде и той здрав, трябва да му доставяте животворни, здрави мисли. Започнете още от днес да променяте мисленето си. Започнете с началото на Новия Завет и подчертайте всяка мисъл за вярата. Продължете да го правите, докато отбележите всеки пасаж в Евангелията на Матей, Марко, Лука и Йоан. Особено наблегнете на Марко, глава 2, стихове 22, 23 и 24. Те трябва да проникнат дълбоко в съзнанието ви. Четвърто. След това се опитайте да запомните подчертаните пасажи. Научавайте по един на ден, докато започнете да ги цитирате по памет. Това занимание ще ви отнеме време, но много повече време бихте прахосали, ако сте негативно мислещ човек. Освен време, ще са необходими и усилия да се отучите от вашия отрицателен модел на мислене. Пето. Направете списък на приятелите си и открийте кой е най-положително мислещия сред тях, след което потърсете и неговата компания. Не изоставяйте отрицателно мислещите си приятели, но станете по-близък с тези с положителна нагласа за живот, докато усвоите техния дух. След това можете да се върнете при другите и да им предложите вашия нов модел на мислене, без да се влияете от негативизма им. Шесто. Избягвайте да спорите. Когато се изрази отрицателно отношение към някого или нещо, отвърнете с положително и оптимистично мнение. Седмо. Молете се редовно и винаги казвайте молитвата си под формата на благодарност, отправена към Бог, който ви дава велики и чудесни неща, тъй като ако вярвате в Неговата благодат, Той наистина ще ви отрупа с нея. Бог няма да ви даде по-голяма благословия от тази, в която вярвате. Той е готов да ви даде велики неща, но дори и Той не може да ви накара да приемете нещо по-голямо от това, което вярвате, че ще получите. Казано е, нека ви бъде по вашата вяра. Матей 9:29. Тайната на един по-добър и успешен живот е да елиминирате от съзнанието си старите нездрави мисли. Заменете ги с нови, жизнени и динамични, изпълнени с вяра. Притокът на нови мисли ще ви възроди за нов живот.